си в България, мегазвездата на руския шоу-бизнес Филип Киркоров ни отдели близо час в Санкт-Петербург. От 6 въпроса, с които екипът му от пиар и прес-агенти ни бяха помолили да внимаваме, той отговори на цели 5, включително и за 10-те години с Ала Пугачова. Великолепният Фил, както го наричат в голямата страна Русия, идва у нас за 4 грандиозни концерта на 28 юни в Бургас, на 30 във Варна, на 3 юли във Велико Търново и 5 юли в София. Благодаря ви за времето, което ни отделяте. Как сте? Много съм добре. Щастлив съм, че имам възможност малко да пообщувам пак с своите почитатели в моята втора родина. Дори първа родина България. В предверието на моето едно голямо турне пак. Вече традиционно последни 15 май години, всяка втора година пътувам с едно голямо турне из България и доста много програми показах през тия 15 години. Носим ви един подарък и много поздрави от всички ваши приятели. Знаем какво обичате. И за това сме донесли. Моята любима луканка и лютеница. Да. Сигурно Кати и Здравко ви казаха. Да. От Ритон. Макар, че вие, мои май, знаете, ние говорихме с вас. Да, и аз съм запомнила. Предния път казахте в интервюто: много се радвам, когато приятели ми кажат, че изглеждам сега по-интересно, откакто съм изглеждала на 20 години и кажат: бате, ти много добре изглеждаш. И най-голям комплимент сега за мен е, когато казват: Филип, ти сега, бате, по-привлекателен майка стар, отколкото си бил преди 10 години. Това е най-голям комплимент за един артист. Как ти изглеждате толкова добре? Първо, естествено, живота ми промени появлението на моите деца. Първо, дъщеря Алла Виктория и, между другото, на моето последно турне се роди моя син. На сцената в София обявихте, да? Да, в София. И да знаете, че това ще бъде най-невероятната вечер в моя живот. Исках да я запомните и вие също. Във вашия живот също, че сте били на тази вечер, когато на Филип Киркоров му се роди синът. Бях в София и той се роди Мартин. Мартин Киркоров се роди точно по време на Софийския концерт в България 2012 година. Така че, естествено, това много ме подмлади. И толкова съм щастлив, че имам възможност всеки ден да се подмладявам, защото общуване с децата ни дават нов стимул за живот. Така че това е секрет. Естествено, диети, спорт, ежедневни, утрени пробежки. Аз пак се извинявам за моя български, защото когато нямам практика, с баща ми говорим и руски, и български, но все пак, когато нямам възможност така веднъж на 2 години, естествено, малко се чувствам смутен, но първо 2-3 дена в България и всичко ми се връща. Предния път казахте, бяхте на фаза сменяне на памперси с Ала Виктория. Да. Сега колко са големи децата, какво правите? Сега вече говориме. Вече говориме, вече разсъждаваме, вече различаваме цветове, цифри, букви. Много сме такива напреднали в тази страна и памперси вече отидоха. И дори и при съна ми вече доста самостоятелни си хождат и си вършат нуждите доста по възрастния път. Имате ли планове да им покажете България? Имам. Да знаят малко български, може би? Аз научих български, като бях малък. С децата в махалата, Варна. Така научих много бързо. Много са общителни децата ми, така че има вероятност да проведат това лято с
първо ознакомление на България и на български язик. В залата, пошли! Дадохте интервю за Комсомолска правда, че благодарите на жената, която роди Ала Виктория, за това, че ви спасила от самотата, давайки ви дъщеря. Това ли е цената на тази огромна слава? Не бих ви казал, че толкова съм самотен. Не, просто така се случи, че всичко съм посветил на музика, на изкуство, на сцена. И до доста сериозни години съм живеел само с едно желание да се реализирам на сцената. Но в един момент аз разбрах, че празна къща без детски смях няма да ме направи щастлив след когато ми стана по-възрастен. И макар да изглеждам добре, да се подмладявам от това, че се държа във формата, това няма да ме направи 100% щастлив. Аз съм, как се казва, когато максималист. И искам, ако съм на този свят, искам от този живот да получа всичко. И щастие да съм реализиран като музикант, като артист и възможност да се чувствам свободен в творчеството, но и да бъда щастлив като просто човек, като всеки един от вас. И затова така може би се случи в моя живот, че личното щастие и любов с близък и много любим мой човек не се случи и не се задържа, да, макар че тези 10 години в моя живот бяха едни много звездни, много щастливи, но всичко си има начало, всичко си има край. И живота продължава. И аз разбрах, че напълно да бъда щастлив трябва да чувам детски смях. Обязателно. И затова, когато се появиха моите деца, аз много съм благодарен на жената, която ме спаси с възможностите днеска на различни хора, които по някакви причини, независещи от тях, не могат да имат деца или по физически способности, отклонения, или просто не са срещнали човек като мене да бъда щастлив. Аз знам, че ако аз ще срещна жена, която аз ще я обичам, и аз ще видя дали може да стане майка на моите деца. И ако ще срещна такава жена, ще бъда най-щастлив човек. Но за сега, това, че имам деца и те имат баща, който осигурява им всичко, което пожелаят, аз ще бъда такъв. Но въпросът е отворен. Въпросът за пълноценно семейно щастие е все отворен. Вие признахте при кръстника на Ала Виктория, водещия на Нека говорят Малахов, който вие казахте, искам моят ход с сурогатна майка да послужи за пример. Какво искате да кажете на всички от тези, които нямат сила, не смеят, притесняват? Исках да кажа, че трябва да бъде човек отважен и смел. Да се реши на това и да не слуша, което му говорят в гърба. Защото ако искаш да бъдеш щастлив и има възможност, трябва да станеш щастлив. И знам, че много хора, които се смущават се от това, че по някакъв път не могат обикновено да си решат този въпрос. И обществото трябва да бъде толерантно. И аз като пример на една популярна личност, с моя пример исках да докажа, че ние трябва да бъдем милосердни, толерантни и в това нищо няма особено. Просто така се случи.
И такива хора, както съм аз, са милиони. Представях си в сънищата, в едни фантазии, че съм на сцена, че публика ме слуша, че да подаряват ми цветя, че съм много популярен. Но популярност не е само цел. Най-важното беше, исках да бъда реализиран. Да моето творчество, хората да се радват, да ходят. После големи впечатления от детството, които видях шоуто в България, нали, и първи впечатления на дует Ритон, шоу на Лили Иванова. Изобщо на този калейдоскоп, каскад на образи, които минаваха през моите очи, но толкова ми осигуриха увереност, как се бъде по-български увереност? Самочувствие, че ще стана, ще сполуча, ще оцеля своята звезда. И дори нямах съмнение, че няма да стана. Едно съмнение нямах. И това е тайна за успех. Трябва да бъдеш толкова сигурен, че сполучиш. И тогава обязателно ще сполучиш. Спомняте ли си какво си купихте с първия хонорар? Ще ви кажа, много смешно. Такси. Право да язда на такси, защото аз бях още студент на музикално училище и моето училище се намираше, трябваше с почти 1 час да пътуваш с тролейбус. Да, тролей. Да. Обаче и до сега ми е най-тежко да се събудя много рано. А занятията започваха от 9 часа сутринта или от 8 дори. И този 1 час за мен беше свръхважно малко да поспя. А да спестя този сон е една възможност да тръгнеш на училище с такси и да се върнеш с такси. И първият ми хонорар, аз така го разпределих за цял месец, че имах възможност почти цял месец да пътувам с такси на училището. И се спестих този 1 час за сън. В этот час утревань мы с тобой на диване Каква е цената да си великолепния Фил? Цената? Много голяма цена, защото трябва да се откажеш много неща. Аз много съм комуникабелен човек и много обичам да общувам с хората, да обичам да ходя, да се разхождам из града, но това стана невъзможно сега. Дори да се спусна в ресторант долу и да избера най-тихия кът в ресторант, не мога да седа спокойно, защото ще дойдат, ще искат автографии, естествено, или фото. Сега всеки си има фотоапарат в телефона и ако преди още 10 години молба за снимка беше все пак 1 на 10, сега е всеки човек, който поиска автограф, иска моментално снимка, а това трябва да бъдеш готов на 100%, защото сега тия фейсбукове, Twitter, това е всички средства на комуникация, веднага го слагат фото и веднага почват коментари, обсъждат външния вид на Филип Киркоров и трябва постоянно да си във форма. Това е много така тежка работа. Аз нямам право да изляза на снимка един такъв, нямам право. И това е работа, това ми е професията и тази професия ме изнудва постоянно да бъда в напрежение. А това малко измъчва. Затова ми се случват понякога някакви гавове, скандали. Моя лична батерия понякога дава сбой. И аз съм човек, защото аз не пуша, аз не пия, аз не употребявам и борец съм с всички видове наркотици. И аз не казвам, че съм свят като ангел и живея с едно някакъв сбиване на стрес, естествено понякога става. И хората от моята професия този стрес го махат с всички тия горе перечислени субстанции. Но аз не ги употребявам, затова моят стрес е шопинготерапия, релаксация, телевизия, просто тъпо гледам, дори рекламите гледам, и се отпускам така, мозъка ми се отпуска.
задам един труден въпрос. Ако може да го задам, за да ми олекне. В България има спекулации, че ще идвате лятото да правите операция, че не сте добре. Искате ли да говорите по тази тема? Аз съм много добре. Бих искал да помоля да ми зададете този въпрос. Вие сама ми го зададохте. Чао! До срещи в София! От Санкт Петербург с любов към България.